Thank you.
Да. Димай.
Ja, tschüss. Lucy, sieh mal. Skuči Rek. Ne. Тя не са ли с вас или ще дойдат? Не са ли с вас в оркестър? И ще дойдат. Те са по-назад, не могат да се разминат от коли. Горд те сега е горд. Затова и аз щастливи. Точно така. Гордей се и се радвай. Среден от радост. Точно така. Си искал така Бог да реди. Да направим да... живи и здрави. Да вземе за наята стояне. Да стане малко... Не знам. Лекството. Момичета, свивайте се бързо от тук.
Отнасяйте се. Чакай за баща и баща. Хайде, се снимате с баща и с мама. Ама то трябва. Дайте ние да излизаме, те да се снимат. Хиена си! Хиена! Колко пружен влеза, никой те не биде! Малко ли я чака? Хайдете навънка!
We'll be right back.
Хайде, ние двете се снимаме. Си се снимаме. Чули? Чух, чух. Снимай! Чучка, айде ние да пристаме на пряти. Пазарил е Гошо, нали се скарава с Гоши, той се оттеглил вече от него. Пазарил е Гошо цялата... Където изгони! Да. Ама това циганче каза, че не иска никой след тебе да ти да снимаш. И Петър на Анеля вика така, на Пепо. Ако не ми снима, вика Чичо Стоян, вика аз не искам Вал. А той е и Петър. Това е хубава резолюция. Али знаеш кой е резолюция? Ти имаш ли? А-а. А, вие снимате? Видеото как е? Супер е, мамо. Колко хубаво се снима? Е, с едно 8К. Е, сега навлиза, знаеш ли? Кое? 8К, камери. Абе, ние сега ще го направим на 4К апарата да снима само на 4К. А-а. Той е на 1080p, нали? Е, сега е на Full HD, 1080, а 4K 26. Направо машина ще. Ама колкото бабица, бе? Как да не бабица? Ама тя е малка, бе, не до... Как ще е малка на 20 години, е честна? Тя е 20 години. И е честна? На 19 е, тази години беше баба. Пред сметка. Детство. Ти за какво ревеш вътре? Майки, видя как реве целата трепера, дадох и вода. И тя ме разрева, майки.
Ольга иска теб.
ключови, направо се обръщаш. Вземи чантата с батериите. Да пиеш на там. Дай, бе, пусти, бе. Пусти, бе. Thank you.
Дай го това да ти дадеш.